От тази година стартира нова агроекологична дейност, разработена от Българското дружество за защита на птиците в рамките на проект за опазване на световно застрашената червеногуша гъска. Дейността пилотно бе тествана в община Шабла. Целта ѝ е да стимулира земеделските стопани да сеят подходящи зърнено-житни култури, включително царевица, и така да осигуряват зимна паша за гъските. За това те ще бъдат компенсирани. Дейността беше разработена за Крайморска Добруджа в местата, където зимува почти 90% от популацията. Ще бъдат подпомогнати парцели, които с цялата си площ попадат в района на местообитание на червеногушите гъски. Размерът на годишното плащане за прилагане на агроекологичната дейност е близо 104 евро на хектар. Земеделските стопани трябва да засяват и отглеждат минимум 50% от есенни зърнено-житни култури и минимум 30% царевица от заявената по дейността площ.